Здравейте, приятели! Имаме две свободни мъжки кучета. Който се интересува, може да се свързи с нас. Намираме се в село Ясеновец, Разградско. Две мъжки свободни. Който има интерес, може да се свързи с нас. Телефона ми е 0896 88 40 65. Имаме едно бяло машкарче. Ей къде е? На 7 месеца. Свършва, почва 8 месец. Ей къде е машкара, по линия на булдозер. Както знаете, булдозер е разпространен негова линия в цял свят. Бащата е тук, майката е тук, може да се видят. Са купени от Русия, родителите. Ето го машкара. Почва 8 месец. По линия на булдозер. Намираме се в село Ясеновец, Разградско. Който има интерес и иска чистокръвно истинско куче, ето го. Сао Алабай се води, средиазиатска овчарка, по линия на булдозер. Свърши вече 7, почна на 8 месец. А другото го, ей къде е, имат се 12 дена разлика. Ето го, страхотно. Ще стане много голям, уникален машкар. Бащата е тук, е внос от Русия. Бащата е внос от Русия. Аз съм го купил от град Каловров. От град Каловров. Собствениците са Олга и Александър Словаки, който го знае, собственика на булдозер. А другият жълтия машкар, ето. Всичко на едно не мога да го пусна. Те са свикнали, защото те с четирите си играят постоянно. А жълтият е по... Дядо му е Рубин от Румъния. Дядо му е Рубин, а другото дядо е Рокот. Имат родословия. Имат ваксини. Който има интерес, повтарям пак, може да се свържа с нас. Телефона ми е 0896 88 40 65.
Казвам се Гюнай Черкес. Ето го и бащата на белия машкар, който се продава. Ето. Този машкар е купен от Русия. Аз съм го купил. Това му е син.